Ямлик, ямлик, няма да не пропадна да. Задах лега, на къде? Арде, стоп, паш, няма. Обърни. Ето ли е назад, или? Ма не, ма па. Аз съм задан. Пит, нещо искате ли? Аз бия тоя Марианата, той ми не свингва, бе, брат. Виж го само бяга, бе, човек. Аз бия крифа, брат. Брат, някакъв кейм, ма би, той имаш. Да, теги тагва, дай, дай. Да, аз съм панал вече един даймонд. Ми, брат. Вече никой не те бе, идвай, давай на... Умря, фейк дропнах, мен ми лаги, що бе.